Петима души загинаха на място при жестока катастрофа край Варна. Всичко за трагедията след секунди в неделния календар. Добър вечер на 5 септември. Аз съм Костадин Филипов. Здравейте от мен, Галя Щърбава. Започваме с трагичен инцидент. Както вече разбрахте, 5 души загинаха на място при тежка катастрофа на автомагистрала Хемус. От мястото на трагедията сега включваме нашият репортер Искра Урумова. Искра, как се е стигнало до тежкото происшествие? Здравейте, намираме се на резервното летище на 35 км от Варна. Тук е отбивката за село Ветрино. Всичко се е разиграло около 3:30 след обяд. Предполага се, че двата автомобила, Пежо с варненска регистрация и Опел с Великотърновска, са се сблъскали челно. За съжаление има 5 загинали и една жена, която е в тежко състояние в болницата. За сега, по информацията, която имаме, сред загиналите има 19-годишно момиче и 38-годишен мъж, който е издъхнал на път към болницата в линейката. В болницата в Света Анна във Варна в момента лекарите се борят за живота на една 34-годишна жена. При мен сега е началникът на Гражданска защита Варна, господин Владимир Иванов. Господин Иванов, виждаме, че вашите хора в момента работят. Вие какво знаете за случилото се? Това, което вие го казахте, абсолютно е вярно. В момента почнаха да режат. Има 2 затиснати в колите, във всяка една от колите. Никой не може да каже колко човека е имало в едната и колко човека е имало в другата кола. Както и самоличността им все още се установява. Там вече са компетентните следствени органи, ще кажат кой е виновен. Имаме 5 трупа и един човек, който не се знае дали ще остане между живите. Във варненската кола ли са труповете, които вадят в момента? В момента има и в Великотърновската има един човек и в Варненската има. По видима така външност млади хора са, но не мога да кажа нищо конкретно. Дали едната вероятност, тук поне версиите, които се чуха, е, че е имало превишена скорост. Вие въобще какво може да кажете за... По принцип, това е една отсечка, където всеки се пробва да кара с максимално възможната скорост. Лесно се губи контрола, когато е на гладък път и няма разделителна ивица между двете. Нищо чудно и двете коли да са вървяли една срещу друга. Но това нещо ще кажат следователите. За сега това е информацията, с която разполагаме. Продължават да работят екипите на Гражданска защита, на полицията. Самоличността, разбрахте, на жертвите все още не е напълно установена. Очаквайте още подробности за тази трагедия от Варна. Искра, благодарим ти. Благодарим и на господин Иванов за това включване, за тази наистина тежка катастрофа край Варна. Сега към останалите новини от деня. Жестока катастрофа на магистрала Хемус. Този следобед загинаха 5 души. От мястото на инцидента сега включваме Десислава Кръстева. Деси, статистиката сочи, че участъкът, в който е станала катастрофата, е с най-многобройни регистрирани пътни инциденти с смъртни случаи. Какво точно се е случило на пътя? Добър вечер, Гена. Намираме се на няколко метра преди отбивката за Ветрино в посока Варна. Действително това е един от участъците с най-тежки инциденти тук. В случая става дума за 2 леки коли, които се удрят на равен участък при ясно време и при сух път, при суха настилка, т.е. времето не е предизвикало по някакъв начин тази катастрофа. Двете коли се удрят челно, докато се разминават, като се движат в противоположните ленти в своите скоростни отсечки. На това място няма мантинела между двете ленти на магистралата, тъй като това е аварийната резервна писта на летище Варна. Заради тежестта на инцидента тук са и служители на Гражданска защита. Сега мой събеседник е директорът на областна защита Варна. Господин Владимир Иванов, разкажете ни на какъв етап до момента са действията в района на инцидента. До сега чакахме следствените органи и службите на КАТ да си кажат, да прегледат материала. В момента, както виждате, служители на Гражданска защита разрязват една от колите, за да могат да извадят единия труп. Знаем, че има още 3, които са загинали. Още има един в другата черната кола, която е зад нас. Също има още един, който след това ще бъде изваден. И има една жена, която е в шокова зала. Все още никой не може да каже кой в коя кола се е возил. Това нещо ще бъде фактически решение на самите следствени органи, които ще решат и кой е виновен за дадената катастрофа.
Добре, много ви благодаря. Нека да внеса още малко информация за този трагичен инцидент, който стана по-рано след обяд днес. Както разбрахте, единият автомобил е от Варна, другият от Велико Търново. 4 души останаха на място. Един почина на път за болницата. Една жена е приета в болница Света Ана. Гена? Знаем за ранената жена. Деси, какво е състоянието и към момента? Има ли опасност за живота? Да, преди минути разговарях с директора на болница Света Ана във Варна. Той ми каза, че жената ще бъде настанена в реанимация. Тя е с черепно-мозъчна травма, с счупена подбедрица. Състоянието й действително е тежко. Има опасност все още за нейния живот. Дано да оцелее тази жена. Нека само да отбележа, че магистралата тук не е затворена, но в същото време няма голямо задръстване. Все пак внимавайте внимателно, където и да сте по пътищата на България. Десислава Кръстева за тежката катастрофа на магистрала Хемус.